Васил. На баща ми Иван. От Карловос. И съм на 26-27 години. Занятието ми е да облегчавам положението на българите. И обикалях, за да им давам упование. Кога излезе от родното си място Карлово? И къде ходи? Излязох преди 7 години. Ходих в Сърбия, обикалях из Влашко. С какво се занимаваш в Сърбия? В Сърбия ходих да се уча в училище. А от Сърбия ме извикаха в бунтовническия комитет във Влашко. Викаха те в бунтовническия комитет. За каква служба? Възложиха ме да обнадеждавам цяла България. Аз отидох при Левски и като го изповядах, почнах да чета отпуснатата за случая молитва. И когато споменах името Раба Божия Василий, Левски ме прекъсна и каза: Споменувай ме в молитвите си, отче попе, с името Иеродякон Игнатий. И след малко мълчание прибави: Моли се, отче, не за мене, а за отечеството България. След като свърших обреда, Левски беше вдигнат върху едно буре и окачен на въжето. Преди да бъде избутано бурето изпод краката му, той извика: Боже, избави България!